Здравейте, драги зрители! Дано ви е приятно, докато чета, дано ми одобрявате написаното. Веднага след женитбата баба и на татко, баба си е дошла при нас, дядо при чичо ми. Баба много е харесвала майка ми за снаха, а стринка ми всеки ден се караха. Баба и дядо са дошли от Беломорието, там женските деца не ги пускали на училище. Още от малки майката е била задължена да ги подготви за добри съпруги и добри домакини. Много обичаше баба да готви, нямаше мързел. И нас децата ни гледаше и домакинстваше. Аз бях нежелана от другите деца, даже и от сестра си. Имала съм рахит и краката ме били много криви. Да, но баба си ме обичаше. Споделяхме си, все питах какво прави, какво ще готви. Много и спореше готвенето и бързо, и различно, и вкусно. Какви баници правеше, какви питки изпичаше. Защо пиша това и това заглавие? Още помня баба си, често я споменавам. Тя ме научи да точа баница, да правя питки и други вкусоти и все постни неща. От половин година станах много капризна за хранене. Нямах време да науча всичко, което знаеше и готвеше баба. Като домакиня нямах никакво време да се уча да готвя. Зная само бабините специалитети в кавички. Малко са, но много вкусни. Сравнявам ги с златото. Бабините манджи нямат срок на годност. Изяждат се веднага с мерак и задоволство. Златото си е злато. Не губи стойността си. Старо или ново, все е злато. Имам подарено злато от баба ми. Пазя си го дълбоко в сърцето. Не го давам за ново. Само това злато съм виждала и познавам. Другото за мен е жълта ламаринка. Красиво е и все вижда, но се краде. Другото е дълбоко в спомените и сърцето. То е неприкосновено и докато те има, то е само твое. Това беше един спомен за баба ми, защото много години минаха, аз си знам само бабините манджички, това е. Сега като съм станала капризна, това не искам, друго не искам, бабините манджички си ги искам. Така че, може някой да ми се смее, но аз така мисля, така се пиша.